Здравейте, драги зрители, с предаването Алтернативи по телевизия Скат. Ще говорим тази вечер за домакинствата, за какво предстои и по какъв начин домакинствата ще се електроснабдяват, електросъхраняват, какви възобновяеми източници са полезни и добри и възможни за кандидатстване през програми, където всеки от вас ще има възможности да си изгради. Какво ни очаква до 30-та година? Какви са възможностите за микроенергетика? Говорим енергетика на домакинството, енергетика на дома, в едно по-общо понятие, включващо солари, за топла вода, но най-вече за електроенергия. Говорим за вятър, вертикално осови генераторчета, които са малки, 2, 3, 4, 5 киловата, достатъчни за един дом, там, където има вятър. Биомаса. Повечето системи са вече известни, но идват все нови и нови. Мини-кол генераторчета с синтез газ. Говорим за микроводни централи, там, където има възможност. Говорим за сторидж системи, системи за съхраняване на електроенергията на всеки дом. Но много интересно ще сподели след малко професор Василев, мой гост, ще сподели за нов начин на превръщане на електроенергията в водород, който се не е през електролиза, който вече ги има пилотните проекти в Австралия и може би това е и бъдещето, но е подходящ за малки домове. Тоест, вие разглеждайте предаването като какво вас ви очаква до 30-та година, вашия дом, вашата вила, вашия блок, вашето семейство от сферата на енергетиката, енергоспестяването, санирането може също леко да засегнем, защото защо ги няма производство на електроенергия в санирането. Тоест, тема, която е за цялото население, за всички вас. Добър вечер, професори. Радвам се, че сме в студиото заедно. С какво можем да бъдем полезни на зрителите? Добър вечер, господин Колев. Добър вечер и на вашите телевизионни зрители. В презентацията, която съм подготвил, съм разгледал енергетиката на българското домакинство, включващо следните три компонента. Това са електрическа енергия, топлина и течни горива. Как в следващите години предстои електрификация на секторите топлина енергия и на сектора транспорт? Всяко едно домакинство, вече в България, има един или два автомобила. Тези автомобили предстои в близките години да се заменят под двигатели с вътрешно горение с електрически автомобили. Много от зрителите и от моите познати подхождат скептично по този въпрос, че много са скъпи и това няма да се случи скоро. Да, в настоящия момент електрическите автомобили са скъпи, но вече има първите пробиви. Този месец започна серийното производство на електрически автомобили в Китай от съвместна фирма на General Motors и китайска фирма, която предлага електрически автомобил 4-местен за 9000 долара и с едно зареждане изминава 320 км. Има още неща, господин професор, само да допълня. Т.е. Германия, Западна Европа се взели решение за субсидиране на, при закупуването на електромобили до 9000 евро на всеки. И един малък автомобил, френско производство, има, който излиза почти без пари. Около 240 лева е плащането всеки месец, две години. След това няма плащане, няма доплащане. И излиза, че за почти смешни суми може да се купи електромобил, който се изминава от 300 до 400 км с едно зареждане. Да, продължете. Така, това, което искам да разгледаме, това е
като начало. Това е технологията Power to Gas. Тази технология представлява преобразуването на електричеството в водород. Ето е принципната схема. Това е новата технология, която... Не, това, не, това е класическата технология. Да, имаме електролизатор, да, виждам. Електричество е електролизър. В момента неговата ефективност е по-ниска, 75%, дори и под 75%, но с хоризонт към 2030 година електролизърите ще достигнат ефективност 85%. При преобразуването на електрическата енергия и електричеството в водород, продукта, който се ползва, това е водата. Водорода, този си вид, може да го вкараме в газопреносната мрежа. В настоящия момент технологиите, които съществуват, можем да комбинираме и да направим микс от природен газ до 30% енергийно съдържание на водород. Другата възможност е да метанизираме водорода с метанизатор на водород, който абсорбира или получава на готово емисии, съхранени емисии от въгледволокис, и в крайна сметка в този процес се получава синтетичен метан. Синтетичният метан е неутрален газ, тъй като при своето производство той е абсорбирал въгледволокис и при изгарянето на този синтетичен метан се получава, се отделя също количество въгледволокис в атмосферата. Съществува една нова технология, което се нарича електрохимикал цел. Този метод е нов и достигна много добри резултати. При този метод отпада необходимостта от електролизери и трансформацията от постоянен в променлив ток и отново в постоянен. Тоест отпада необходимостта от преносна мрежа и трансформации. Изследователи от Австралийския национален университет постига това чрез самостоятелно слънчево разделяне на водата чрез тандемови абсорбери от пировскит и силикон. ПЕК клетката, както се нарича тази клетка, включва полупроводников електрод, потопен в воден електролит, който поглъща светлинните фотони и следствие на това генерира електрони, които участват в реакцията на отделяне на водород и реакцията на отделяне на кислород. С разработен експериментален модел е постигната ефективност от 17,6%. Тази ефективност е, като отчетем, че тук ще липса процеса електролиза, който в настоящия момент има ефективност около 75%, и също ще липса енергийната трансформация от постоянен ток в променлив, то тази ефективност е вече значима, тъй като ако съществуваща енергия, произведена от фотоволтаични панели, сложим загубите в посочените енергийни трансформации, ефективността ще бъде малко по-ниска от тази. Така, авторите правят заключението, че произведения от тях зелен водород ще бъде ценово конкурентен на природния газ, без да отчитат разходите за квоти на въгледволокис. Тоест, това може да се постигне зелен водород с цена под 1 долар, под 1 долар на килограм. Ето, казахме, че енергетиката на български домакинства има три компонента. Електричество, топлина и течни горива. Ето, в момента разглеждаме какви са електрическите уреди в българското домакинство. Бойлер, готварска печка, климатици, перална, миялна, хладилник, фризер, телевизор, компютри, осветление и други. Защо поставяме осветлението на последна позиция? Преди повече от 15-20 години осветлението в български домакинства, относителна дял на енергията за осветление, достигаше 18%. В момента с новата LED технология, която вече е една зряла технология, този процент пада под 4, а следващите години може би ще спадне и под 3%.
В момента необходимите количества електрическа енергия се доставят чрез съществуваща електрическа мрежа, като годишните електроенергийни разходи за едно 4-членно семейство, отопляващо се на дърва, възлизат на около 5,5 мегаватт часа или годишно около 1000 лева за отопление. Към 2030 година се очаква основната част от 1000 лева не за отопление, за електричество, извинявам се. Към 2030 година се очаква основната част от необходимата електрическа енергия да се произвежда от покривни пиви централи, плюс батерии за краткоточно съхранение на енергията, плюс сезонно съхранение на енергията чрез водородни технологии. Именно това е новия момент, който също е залегнал в зелената сделка на Европейския съюз. Водородните технологии, които чрез тях преобразуваме водорода в електричество, без с нулеви емисии тази трансформация и в същото време с висока ефективност. Природата ни е дала слънце, дала ни е вода. Да. Ние можем да използваме силата на слънцето да произведе електроенергия и силата на водата и превръщането в водород да я съхраним тази електроенергия. При необходимост наново да я използваме дали ще бъдат в електроавтомобили или ще бъде и водородни автомобили, или ще бъде в домакинството, няма значение. Така, продължете, професори. Да, това подробно ще го разгледаме в по-нататъчната част на презентацията. За нуждите на едно 4-членно семейство към 2030 година ще са необходими около 4 мегаватт час зелена електрическа енергия, чрез която да се захранват електрическите уреди в домакинството. Бойлера за битова гореща вода ще е термопомпен, следствие на което ще консумира около 4 пъти по-малко енергия спрямо сегашните бойлери, електрически бойлери, които имат ефективност около 0,9-0,85, тъй като имат топлинни загуби. За период около 7 месеца зелената електрическа енергия ще се получава директно от покривната PV централа плюс батерията за краткосрочно съхранение на енергията. През останалите 5 месеца от 15 октомври до 15 март част от необходимата енергия около 1,5 мегаватт часа ще се получава сезонно съхранение водород. 2030 година, казахме, осветлението вече бъде много по-ефективно. Всички домакински уреди ще бъдат много по-ефективни, но най-съществената трансформация ще бъде в производството на битова гореща вода от електричеството, чрез термопомпи. Ето цена на енергията, произведена от фотоволтаични PV централи. Казваме, че тук ще имаме покривни централи, поставени върху покривите на къщите, блоковите, върху фасадите на сградите. Ето как тази енергия, какви цени има в момента. Това са най-добрите постижения в световен мащаб. На 28 април беше обявена цена на енергия от фотоволтични централи в Обединените арабски емирства в Абу Даби с цена 1,35 US-цента на киловатт час. Миналата година, в края на юли, беше обявена цена на енергия от фотоволтична централа в Португалия 1,48 евроцента на киловатт час. Албания тази година в края на май постигна национален рекорд с 2,48 евроцента на киловатт час и Германия 3,35 евроцента на киловатт час през май. Това са цени, които са за период от 25 години и собственика на централата, това са частни фирми, печели търга тази централа, която и този екип, който даде най-ниска цена на енергията за период от 25 години. През този период собствениците на централата поемат всички разходи за поддръжка, консумативи, тук в условията на България, косени и така нататък, есенно-зимна подготовка.
Тези цени обаче са началото. От тук нататък предстои чувствително намаление на цените. Тъй като по оценка на Международната агенция по възобновяема енергия и РЕНА, фотоволтаичната технология в момента се излиза от своята детска възраст и навлиза в младо-юношеската си възраст. А от тук нататък предстои съществено развитие. Има много изобретения в тази област, научни открития, много технологични постижения, които следващите години ще бъдат приложени. Едно от съществените технологични постижения е замяната на силиция като особен материал в фотоволтаиците с перовскит. Перовскит е минерал, който е по-евтин и чувствително има потенциал за по-висока ефективност. През последните години средногодишното нарастване на ефективността на фотоволтаични централи на силициева база е около 0,3% на година. Докато перовскита достигна последните две години годишно нарастване между 3 и 4%. Така че вече в следващите години може да очакваме само на базата на тази технологична промяна съществено увеличение на ефективността. Другата посока, следствие на което се повишава ефективността, това е мащаба. Тъй като мащабите на производство, на глобалните мащаби на производство на фотоволтаични панели нарастват чувствително. А ние къде стоим, професора, в ценообразуването, което показахте? След малко интереса, господин Колев, вашия интерес е много интересен. След малко ще видим каква се очаква да бъде цената на домакинствата от фотоволтаични централи. Имаме другото направление, което предстои да се електрифицира в бита, това е топлинната енергия. В момента топлинната енергия се получава и битовата гореща вода се получават последните начини. От отоплителни уреди, печки на дърва или пелети, като около 1 милион домакинства в България се отопляват по този начин. Топлинната енергия се доставя от топлофикационни дружества, така наречените ТЕЦ-ове. Топлинната енергия се получава от природен газ. Топлинната енергия се получава чрез топлинни помпи. Най-известните топлинни помпи, това са климатици. Това са въздух-въздух. Те изпълняват две роли. Отопляват в отоплителния сезон и охлаждат в летния сезон. Но при тях има този тип климатици и термопомпи въздух-въздух. Има един съществен недостатък. Спомняме си, надявам се всички си спомнят, лютата зима през януари 2017 година. Тогава температурите паднаха за продължителен период от време около 10 дни под минус 15 градуса. Тогава така наречения ЕСКОП, сезонен коефициент на производителност на топлинните помпи падна под 1,5. При типични стойности 4,5. Това означава, трябва да се използва значителни количества електрическа енергия от мрежата, за да може да се произведе необходимата топлинна енергия за отопление на домакинствата. Поради това особен интерес представляват топлинните помпи тип вода-вода. Тези топлинни помпи използват подпочените води на много райони в страната. Има подпочени води, в София има значително количество подпочени води. При използването на тези подпочени води водата се изтегля от примерно на 15-20 или повече или по-малко метри с температура 14 градуса, което е постоянна в годишен разрез. И съответно от тази температура от водата отнемаме 7 или 8 градуса и обратно я реинжектираме от там, където сме взели, разбира се, на определено разстояние. И двата сондажни кладеница са на известно разстояние. При това положение, ако настъпи зимния сезон, люта зима, ние няма да имаме проблеми, тъй като тази температура, която е източника, от който ние
вземаме природния източник, от който отнемаме топлина, е постоянна. 14 градуса Целзий. И другата технология, която се налага, това е използване геотермалната енергия на земята. Не водата, а на земята. Правят се сондажи 100 метра, с диаметър 100 мм. Тези сондажи се поставят полиетиленови специални тръби и съответно в тези тръби се поставят вече малки U-образни тръби, две U-образни тръби с диаметър по 30 мм, през които се прекарва вода в ход и на изхода тази вода, която излиза от термопомпата, на изхода вече тя има температура 14 градуса и отново постъпва в термопомпата. Така, до 2030 година сектор отопление ще се електрифицира, като чрез топлинни помпи, захранване от зелена електрическа енергия. Това е много важно. Зелена електрическа енергия се произвежда зелена топлинна енергия с ЕСКОП 4,5 до 6. Какво представлява този показател ЕСКОП? Това е от с 1 кВт електрическа енергия ще се получават от 4,5 до 6 кВт часа топлинна, зелена топлинна енергия. Това не е перпетум мобиле. Тази енергия, която ние получаваме допълнително, ние вземаме от околната среда при климатиците от въздуха, при термопомпите и вода от подпочвените води или от геотермалната енергия на земята. С тези технологии ще се премахнат емисиите от фини прахови частици, типични за отоплението с дърва и до някъде и с пелети. Пелетите също имат емисии от фини прахови частици. Се махнат, премахнат емисиите от азотни, сернисти окиси и живак. Чувствително ще се облегчи труда на домакинствата, отопляващи се с дърва и ще се подобри хигиената на жилищата. Зрителите, които се отопляват на дърва, знаят така, физическите усилия, които трябва да положи едно усилие, едно домакинство, примерно ако трябва 15 кубика дърва да се подготви за отоплителния сезон, трябва да се нацепят, трябва да се подредят на сухо и проветриво място и през зимата, всяка сутрин, някои от членовете на семейство трябва да пали печката или котела и съответно да чисти. Професор, имаме още минутка и половина до първата част. Моля да синтезираме това, което сме казали или това, което имате да казвате и след това ще продължим във втората част. Това, което искам да кажа, казвам, че в следващите години до 2030 година предстоят сериозни промени в енергетиката на българските домакинства. Има такъв технологичен потенциал. Малко по-късно ще говорим, че има и финансов потенциал това да се случи. В крайна сметка, в заключение на това предаване, ние ще кажем какво би спечелило едно домакинство при условие, че използва тези технологии, които предстоят да навлизат в енергетиката на българските домакинства. И най-важното, което е, че българските домакинства ще постигнат своята енергийна мечта. Да бъдат независими от енергото, от топлофикациите и от за веригите бензиностанции. Не е достатъчно това, което каза професора. Ще разберете как може да плащате по-малко, а да получавате повече електроенергия, и то зелена. Как може да плащате по-малко и да карате автомобил, където разходите ви ще бъдат намалени. Как може да имате чиста среда, чист въздух, а същевременно пак по-малко да плащате. Във втората част.